Здравейте, приятели! Тук сме с Ирен Станчовска. Много ми е приятно да се запознаем на живо. Тя е нашата голяма победителка, страшен късметлия. Ирен, моля ти се, преди да ти връча чековете, да ми кажеш от колко време играеш в Игра БГ? Тази година януари започнах, не съм играла и един ден реших, що да не поиграя и пуснах за едно левче с копче на късмета и спечелих 6000 лева. Имаш две печалби, браво на тебе, с едно левче 6100 и имаш още една печалба, докато си чакаш да ти изплати Игра БГ. Твоята едната си пуснала пак, за колко беше втория път? За 10 лева. За 10 лева втория път и спечели колко още? 2000 и нещо. Общо около 8200 и нещо. Я ми кажи, къде те завари новината, че спечели 6100 с едно левче? В леглото бях. Попитах сина ми какво е това нещо и той каза, това е номера на тиража. Викам, това не са ли пари? Не, това е номера на тиража. Викам, добре, аз така си седа и викам, абе все пак да видя какво е. Не, наистина печелите. Какво би казала на хората, които още не са се регистрирали и не са изпробвали своя късмет в Игра БГ? Опитайте, печели се. Ето ги и двата чека за Ирен с специален подпис от късметлийския Ненчо Балабанов. Всяка седмица могат да играят всички наши играчи и за 100 000 лева. Пожелавам ти от сърце, както и автомобил. Щом искаш нов автомобил, играем къде? В Игра БГ. Благодарим ти, бъди здрава и много късмет!